Крисенце. Маме. Бебе. Не е там близо е. Ела тук. Ела бързо, бързо, бързо. Бързо да виж кой ще дам. Виж малко е. Да. Ела. Криска. Качи се на дивана. Качи се на дивана. Леко ръката да начерниш. Браво. Айде махни се сега оттам. Криска. Интересно ли е детското, мама? Покажи на тати как танцуваш. Там близо, ела насам. Ела от тук, ела седи на дивана и да го гледаш. Крисе. Не. Не е там. Чакай сега ти кажа. Крисе! Не де, мамо. Айде, ела се качи на дивана. Ела се качи на дивана. Айде, качвай се. Айде, сега. Ще паднеш. Дай. Аха. Ай, гледай майка ти късна. Айде стига да е. Не е тук да лажиш. Седни и гледай филма. Ще паднеш. Стигна края. Края стигна. Покажи си на тати новата прическа. Криси, покажи на тати новата прическа. Ей. Давай. Виж, дай на тати целувка. Айде.